Пето Римско, пътуваха от доста време в пълно мълчание. Едва когато прекусиха Лонг Бич, Норман заговори. Катрин, която разсеяно гледаше навън, в първия момент помисли, че не е чула добре. Какво каза? Това, че наблизо се намира мястото, където сивите китове се изтеглят към брега и майките раждат малките си, повтори търпеливо той. Надявам се, че няма да ми поискаш бакшиш като екскурзовод, въздъхна Катрин. Очакваше всичко друго от него, но не и доклад за природните забележителности на калифорнийския бряг и не знаеше дали да се смее, или да се ядосва. Защо си толкова кисела? Той не снемаше очи от пътя. Пътуването е приятно, няма голямо движение и слънцето грее. Защо просто не се облегнеш назад и не се наслаждаваш на деня? Каза крокодилът, преди да изхруска жабата, изтърси тя спонтанно. Бих искал да зная с какво ще обосновеш унищожителната си присъда над моята личност, изръмжа Норман, очевидно засегнат. Навярно с чаровния начин, по който се отнасяш с жените, с които прекарваш нощта. Катрин прехапа устни. Толкова конкретна всъщност не искаше да бъде. Изглежда, че с това съм те наранил. Тя не можеше да отсъди това смайване ли изразяваше, или задоволство. Предположи, че той би забелязал всяка лъжа и реши да предпочете умно дозираната истина. Благодарствено писмо във всеки случай няма да ти пратя, каза тихо. Не очаквай, че ще се извинявам. Как мислиш се чувства един мъж, когато забележи, че с него са се отнесли като с манипулиран наивник? Катрин се засмя на израза. Чудесно, продължи Норман, значи това те забавлява. Аз не можех да повярвам, че съм се поддал на трик, който в моята работа бих прозрял за една секунда. Навярно съм бил слънчасъл. Какво те кара да мислиш така? Разсърди се тя. Твоят човешки опит не ти ли бе достатъчен, за да прозреш едно малко момче като сами? Не, по-добре не ми отговаряй. Навярно си бил така възмутен, че разруших представата ти за собствената ти личност, че повече не те интересува моята страна на медала. Ти ме превърна в изкупителна жертва, защото така добре пасваше на сценария ти, не е ли вярно? Катрин се загледа в блестящата морска повърхност, докато очите й се насълзиха. Всъщност това бе само повод да скрие предателски блик на лите сълзи. Норман не искаше да я разбере и това я вбесяваше. Но индиректното му признание, че е права, я обезоръжаваше. Постепенно възмущението изтихна и остана само горчивото усещане, че двамата бяха разрушили нещо хубаво и ценно от глупава човешка суетност. Катрин не знаеше къде точно се намираха, когато Норман паркира колата и се обърна към нея. «Ще дойдеш ли с мен? Трябва да проверя докъде можем да стигнем с товарните коли на брега и дали ще трябва да инсталираме евентуално генератори». Благодарна за смяната на темата, тя попита изненадано. Не знаех, че един продуцент трябва да се грижи за такива дреболии. Норман направи гримаса. Само продуцент, който търси претекст за излет. Можеш ли с тези неща да ходиш по пясъка? Посочи обувките из високи токчета. В случай на нужда ще трябва. Катрин спря, преди да изрече да ме носиш, което и беше почти на езика, и промени изречението в да ги събуя. Това бе възможност, от която веднага се възползва. Норман бе отминал напред, вглъбен в панорамата, и тя смъкна зад гърба му и чорапите си, за да може да върви в крак с него. Като по чудо бяха действително сами на този самотен бряг. Плъмтящият залез рисуваше върху водата пътека от разтопено злато, докато небето потъмняваше от края. Без да осъзнава какво прави, Норман сложи ръка на раменете и тя спря. Двамата наблюдаваха с затаен дъх вълшебната игра на природата. Изведнъж Катрин почувства как всичките й сетива се събуждат за живот при лекото му докосване. Стъклената стена между нея и света се струши и всичко наоколо стана по-ярко и по-красиво, а шумът на вълните се усили. Като привлечена от магнит тя обърна главата си към Норман, за да срещне очите му. Какво беше това, което блестеше в тях, искрица от слънцето, или стена жар, която струеше отвътре? Някакъв остатък от разума посъветва да избяга, да отклони целувката, но тя не го стори. От първата секунда на тяхната среща бе чакала само този момент. Катрин се повдигна на пръсти и се приближи до устата, която покри нейната. Сърцето й биеше до пръсване, докато неописуемото удоволствие от целувката парализираше разума и я превръщаше в изпълнена с всеотдайност и страст жена.
Тежко дишайки, Норман я притисна към себе си. Ръцете му освободиха косите и той зарови лице в лъскавите златни кичури, следвайки фината линия на скулите й. Какво ще кажеш да започнем от начало? Прошепна той страстно. Ти си моята русалка. Ако сега кажеш да, ще зная, че това е твоето собствено желание. Ако кажеш не, връщам те обратно в града на същото място. При нормални обстоятелства тя би му посочила несъстоятелността на предложението. В момента обаче не бе способна да мисли логично. А какво ще правиш с твоята русалка? Попита, почти склонена. Бих я отвлякал на една приятна вечеря, а след това бих намерил хубав мотел. А след това? Тихо, за това един джентълмен не говори. Устата му си играеше с меката част на ухото и това предизвика възбуждащи тръпки по тялото й. Тя се предаде. Това ти е било в главата от началото, нали? Тихата му усмивка потвърди подозрението й. Ти си прекалено умна за жена, Катрин Галуей. А след това никой от двамата не продължи да наблюдава неописуемата игра на цветовете, с която слънцето потъна в Пасифика. Едва внезапният бриз, който накара Катрин да потрепери в прегръдките на Норман, ги върна окончателно в колата. Малката рибарска кръчма в старата част на Лос-Анджелис бе сръчно реставрирана в живописен ресторант, предлагащ на туристите приятна обстановка и отлична кухня. В пъстрата радостна смесица от гости двойката не се набиваше на очи. Двамата седяха в уютно сепаре, пред блюдо с морски деликатеси. На Катрин се струваше, че е на седмото небе. От 10 години живея в Лос-Анджелис, но честно казано, никога не съм била тук. Призна си тя с усмивка. Тук снимахме документален филм, който имаше доста голям успех, обясни Норман. От тогава познавам добре този квартал. Всъщност, правила ли си нещо, което да няма нищо общо с работата ти? Малко. Катрин свира мене. Родителите ми живеят близо до Фресно. Те не са богати и аз трябваше да печеля за следването си, така че нямах време за безгрижен студентски живот. Сега, когато вече работя, ги посещавам от време на време, макар че взаимоотношенията ни са малко обтегнати. Те бленуваха за богато омъжена дъщеря с изискан мъж и деца като картинки. Тъй като нямам подобни намерения, не могат да ме разберат. Срещу какво е насочен твоят отказ? Срещу изискания мъж или срещу дечицата? Срещу клишето. Катрин го погледна. Струва ми се като декорите в твоето студио. Това, че в сегашния си живот съм по-щастлива, не ги интересува. А такава ли си? О, да. Прозвуча почти твърдо и тя изпи доста бързо чашата с вино. Да, беше такава допреди 3 седмици, но никога не би си признала. Норман и наля отново и се отказа да задълбочава темата. Не искаше да рискува да я предизвика. Той разказваше на Катрин забавни истории от ежедневието си, бъбреше непринудено за капризите на известни звезди и за изкуството да се намират атрактивни сценарии. Под маската на самоуверения, понякога дори безцеремонен продуцент Катрин откриваше мъж с чувство за хумор и висок интелект. Неговото ежедневие бе така различно от нейното, че тя слушаше прехласнато и напълно забрави за времето. От изпитото вино се чувстваше като безтегловна. Подпряла брадичка върху дланите си, тя рисуваше с поглед лицето му и се опитваше да разбере, какво я привличаше в него. Не бе мъж с правилни черти, при това носът му бе доста голям, а веждите много прави. Само устата бе перфектна, не много тънка и не много пълна, с очертани форми и меки, чувствени устни. Някак си загубвам нишката на разговора, когато ме гледаш с тези блестящи очи, прекъсна Норман изречението. Възможно ли е да те интересува следващата точка от нашата програма? Така изглежда, прошепна тя тихо, но Норман я разбра. Той уреди сметката с кредитната си карта. Наметна я с сакото си и двамата си запроправяха път през препълнения локал. Между тях се промъкна един млад мъж и Катрин тък му искаше да протестира, когато разпозна сърдитото хубаво лице под тъмните коси. Сами, какво правиш тук? Същото бих попитал и аз. Какво иска този човек от теб? Защо не те остави на мира? Но сами, да не си мръднал? Какво означават тези глупости? Междувременно и Норман се ориентира в ситуацията. О, господи, самият Ромео! Моля те, сами, не ме ядосвай! Катрин съобразително застана между двамата. Трябва ли да те питам с кого да отида на вечеря? Ами бил. Ядосваше се сами извън себе си. Отново ли те е пратил да оплетеш този мъж?
Нямаш ли собствено достоинство, Катрин? Търпението ми се изчерпа съвсем, приятелю. Намеси се, Норман. Сега ще се махнеш от пътя ни, ясно ли е? И няма да повтарям. Сами застана като настръхнал петел пред Норман, който безцеремонно избута Катрин настрани. Няма да позволя да ми заповядвате, мистър. Аз не съм като моя страхлив брат, който ви направи мили очи. О, момче, я си купи една кока-кола и се овладей. Небрежната и надменна забележка накара Сами да почервене от яд. Той сви и умруци и се хвърли върху Норман, който в първия момент, слисан от нападението му, не се отдръпна и не се защити. Едва когато получи един доста несръчен, но силен удар по брадата, той се окопити. Неговото късо, точно кроше завърши боя, преди да бе започнал истински. Сами падна в ръцете на един келнер, който тък му бързаше да предотврати къвгата. Норман пъхна в ръцете на озадачения мъж 50 доларова банкнота. Дайте на момчето нещо за пиене, когато отново дойде на себе си, и запазете рестото. Заповяда той късо. Ела, Катрин, твоите услуги като бавачка тук не са необходими. Малкият побойник може сам да се грижи за себе си. Младата жена въздъхна дълбоко и се отдалечи. На вратата хвърли един последен поглед през рамо и видя, че Сами стоеше вече на краката си и триеше стъпа физиономия за червената си брада. На улицата обаче Норман даде воля на натрупания си гняв. Навярно ще можеш да ми кажеш какво търсеше тук твоето малко джавкащо пале. Откъде да зная? Катрин бе доста затруднена. Сами следва в Лос-Анджелис и идва в фермата само когато няма лекции или когато е в семестриална ваканция. Но, моля, не изисквай от мен да зная и учебния му план. Дори не зная къде живее тук. И в случай, че искаш да ме попиташ по твоя недвусмислен начин, не, нямам нищо общо с него. Не е в моя стил да ухажвам млади момчета. Той си пъха носа в неща, които не го засягат. Норман не отговори. Нямаш намерение да се караш с мен, нали, или греша? Той пое толкова дълбоко въздух, че ризата му се изду на гърдите. Вероятно ще предпочета първото, призна накрая. Но предлагам да напуснем арената светкавично. Нямам желание за други побойнически сцени. Катрин докосна внимателно мястото около устата му, където го бе улучил ударът на Сами. Боли ли? Той обърна леко глава настрани и целуна пръстите й. Това лекарство прогонва всяка болка. Опасността бе отминала, Сами беше забравен. Сега й оставаше само едно, да бъде с него най-сетне. Да чувства и усеща повече от тази нежна целувка, предизвикваща желания, от които се изчерви в тъмното. Тя обаче беше много тиха и хрисима, когато Норман затвори вратата на стаята след тях и превъртя отвътре ключа. Смутена, погледна широкото легло с небесно-синя покривка, което се открояваше в голямото помещение. Възрастният мъж на рецепцията не ги попита дали са женени, но неговата всезнаеща усмивка и беше крайно неприятна. За какви ги вземаше? За една от многото двойки, търсещи да отседнат в хотел? Норман разбра притесненията и я прегърна. Не е важно къде сме, Катрин, а че сме заедно. Ти също го искаш, нали? Естествено, че го желаеше, а когато той започна да рисува с целувки контурите на устата й, тя вече нямаше собствена воля. Това любов ли беше? С Питър никога не беше така вълнуващо. Бяха се шегували, смели и от време на време любили. Но нямаше тази треска, която превръщаше света около тях в сянка. Ела, съблечи се, ще ти помогна. Тя го остави да свали сакото от раменете и да го сложи върху едно кресло. Норман не бързаше. Всяко мъничко перлено копченце на блузата й бе грижливо разкопчано, преди коприната да падне от голите й рамене с леко шумолене, което накара фините косъмчета на кожата й да настръхнат. Следваше коланът на полата и най-сетне ципът. После бе повдигната от тъмно-синята купчина в краката и отнесена на леглото. Тя изхлузи обувките от краката си и обви с ръце тила на Норман, докато той дърпаше завивката. Под полупритворените си клепачи Катрин видя пламтящия му поглед, но нямаше желание да се помръдва или да казва нещо. Норман неволно я сравни с прекрасна котка. Едно от онези расови животни, които не смятат за необходимо да интимничат с човека и които наред с галенето знаят да употребяват и ноктите си. Катрин Галуей го обезоръжаваше, както никога преди не го бе обезоръжавала жена. Окашля се, за да прикрие внезапно обзелата го несигурност, и се освободи от дрехите си.
Не можейки да се владее повече за нежни игри, Нормане сграбчи и я погълна с една страстна целувка, която притисна устните и болезнено към зъбите, докато тя най-накрая отстъпи и позволи на езика му да проникне. Тръпки на неконтролируема страст обхванаха тялото на Катрин. През коприната на корсажа си усещаше топлината на кожата на Норман и възбуждащото галене на неговите ръце, които проучваха всеки сантиметър от тялото й. Забравила за всичко, тя реагираше инстинктивно и с дива страст, която идеше дълбоко от вътрешността на сърцето й. Целувките му следваха извивките на шията, опитваха нежната вдлъбнатина в основата и продължиха нататък към пълните й гърди. Влажното докосване на езика му предизвикваше у нея чувство на пълно блаженство. Тихите изтенания възбудиха Норман повече, отколкото бе смятал за възможно, и почти спираха дъха му. Устата, която се затвори около зърната на гърдите й, изследвайки странния контраст между меката като коприна кожа и абсолютната твърдост, извади Катрин от равновесие. Тя молеше за милост и едновременно притискаше главата на Норман към гърдите си. С готовност разтвори бедра за неговата търсеща ръка, която смъкна бикините й. Катрин имаше чувството, че трепери в сърцето на голям, златен пламък. Имаше само една възможност да понесе това изгарящо пулсиране, бурното сливане с мъжа, когато така много обичаше. Тя го привлече над себе си и го обгърна като лиана с краката си, готова да го приеме в омаята на пълното подчинение. С нечовешко напрежение Норман се въздържаше, изчаквайки я, докато тя бе готова да го последва по неговия път. Светът се завъртя пред очите и във всички цветове на дъгата и двамата заедно се потопиха във вълните на екстаз, който ги отнесе в море от желано щастие. Звезда, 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 нежната уста, която я хапеше по рамото, събуди Катрин от кратката дрямка, в която бе потънала изтощена. Тя лежеше сгушена до голото тяло на Норман и усещаше равномерното му дишане под бузата си. Хехме, миришеш хубаво. Тя подуши кожата му. Как да го разбирам? Да нямаш роднини канибали? Катрин докосваше с целувки къдравите косъмчета по гърдите му, но Норман я спря, като повдигна брадичката й, търсейки погледай. Милост, скъпа. Аз съм стар мъж на 35 и се нуждая от почивка. Слабак, подразни го тя. Усети боцкането на растящата му брада под устните си и го целуна въгъла на устата. Господи, как обичаше този мъж! Беше ли сериозно признанието, което и направи през първата нощ, че също я обича? Нима бе възможно въпреки недоразуменията да се намерили отново чистата истина за това чувство? Тя очакваше една дума от него, докато той галеше с ръка гърба й. Катрин, кой е Питър? Въпросът му я свари съвсем неподготвена. Питър. Повтори тя несъзнателно. Да, Питър. Откъде? Гласът ѝ отказваше и тя по-скоро прошепна, отколкото произнесе, откъде знаеш за него? Ти самата ми го каза. През първата нощ. Объркаме с него, нали? Питър е мъртъв. Мъката я задави. Загина при злополука, беше автомобилен състезател. Явно медицината не го вълнуваше достатъчно, аз също. Аз. Ние бяхме нещо като сгодени и щяхме да се оженим, след като си издържа изпита. Ръцете на Норман се обвиха по-здраво около нея. Съжалявам, не знаех, промърмори в косите й. Бях така отвратително объркан и бесен онази сутрин, а когато после малкият сами ми разказа историята си, това беше за мене като липсваща част от пъзел. Катрин изненадано се вслушваше в себе си. Тя така дълго се бе противила срещу спомените, че мъката й междувременно се бе превърнала в печална меланхолия. Внезапно предположение изуми Норман. Без тя да му казва, изведнъж разбра, че след Питър той беше първият мъж, с когото тази необикновена и страстна жена бе спала. Щеше ли някога да я опознае изцяло? Това е минало, промълви Катрин най-сетне и той почувства под ръцете си как се отпускат неестествено напрегнатите й мускули. Смешно е, че отдавна не съм си го казвала, продължи замислено. Душевните болести на моите пациенти са ми познати, но на мен самата моите медицински знания не ми помагат. Това ме успокоява, че не си перфектна. Постепенно невинните ласки на Норман придобиха целенасочено еротичен нюанс. И макар че се чувстваше като изпепелена след страстната нощ, и хареса, че желанията му се концентрираха отново върху нея. Преди не ми ли спомена за твоята старческа възраст и ме помоли за снисхождение. Тя се усмихна и се наклони назад, за да може неговата ръка да обхване гръдта й.
Нормани стена драматично. Навярно трябва да те натикам в чувал, за да мога да те оставя на мира. Но като ме погледнеш с тези твои очи. Какво ми е на очите? Те напомнят за небето над пустинята в особените пролетни дни. Когато всички цветове изглеждат по-ярки и личи всяка подробност. Син сапфир с искрящ виолетов аметист. Какъв поет? Катрин се опита да потисне усмивката си. Или това беше сигурно цитат от един от твоите сценарии? За това нахалство ще си заплатиш, хубава госпожо. Тя направи игри в опит да се освободи, но Норман не я пускаше. Ще те изям, парче по парче, бавно и с голяма наслада. Чакай, откъде да започна? Катрин се кискаше. А сега кой от двама ни е канибал, господине? Тихо, сега започвам. О, господи, Норман, не, не тук. Ох, моля. А след това се чуваше само тежкото дишане на двамата, потопени в ново разпаленото блаженство. Шесто римско, утринната мъгла се бе вдигнала и панорамният прозорец на хотела разкриваше великолепна гледка към залива. Катрин с въздишка и обърна гръб и вдигна ципа на полата си. На какво се дължа тази демонстрация на безкрайна печал? Поиска да узнае Норман. На изминалата нощ или на настъпващия ден? Какво искаш да чуеш? Тя хвърли поглед на разбърканото легло, което двамата бяха делили. Естествено истината. Истината, мистер Лонг, е, че се страхувам. Срещна питащите му очи и продължи сериозно и спокойно, ще ни се удаде ли този път да запазим чувствата си в ежедневието. До сега не бяхме много сръчни, нали? Норман я притисна до себе си. До сега не знаехме, че това е нещо повече от страстен флирт, Катрин. Тя затаидах. А сега знаеш ли го? Той я отдалечи от себе си, за да може да вижда лицето й. Да, зная със сигурност, че ти си жената, с която искам да живея, Катрин Галуей. Аз те обичам и никога няма да те оставя да си отидеш от мен. Катрин въздъхна щастливо. Това звучи добре, но аз имам един малък проблем. Норман завъртя очи с престорена изненада. О, не! Моля те не отново за фермата на Меткинс. Глупав мъж. Най-сетне можеха да се посмеят на това. Мислех си по-скоро за моята работа, мистер Лонг. В 9 започва смяната ми и не виждам как бях стигнала на време, ако продължаваме да стоим тук. Освен това е възможно мис Сузи да обърка нещо, ако ти не си зад твоето бюро на самохвалко, да я направляваш. Нахалница, какво означава бюро на самохвалко, хе-ме? Катрин се наслаждаваше на удоволствието последната дума да бъде нейна. Психологически погледнато, мистер Лонг, тази мебел си е чист опит за сплашване от най-висока класа. Необходими ли са ти такива несъзнателни трикове, или това е просто обичайно във вашия бранш? Ще ти покажа какво е обичайно, моето момиче. Една страстна целувка завърши дискусията и само неопределеното чувство за дълги възприя да не се приземят отново на леглото. Опасявам се, че трябва да отложа демонстрацията на чувствата си до вечерта, сърце мое, прошепна Норман и захапа чувствителната част на розовото ухо. Тогава веднага престани с това. Заповяда Катрин с пресипнал глас и опря ръце срещу гърдите му. С болка на сърцето, малката, с извънредна болка, призна той. Погледите им се срещнаха. Обичам те, Норман. Той направи пауза. Знаеш ли, че го казваш за първи път, Катрин? Тя кимна, без да свежда очи, и намери в зелено-синия му поглед отговора, който и бе дала вече нощта. Забележително, промърмори Норман. До сега това беше за мен наистина стандартно изречение от всеки сценарий. Нещо, което се казва, защото го очакват, защото навярно така трябва. А сега? Прошепна Катрин. Тя разбра, че бе обхванат от същото очудващо объркване на чувствата като нея. Трудно мога да опиша какво усещам, размишляваше той с намръщено чело. Това е, сякаш си заела в мене място, което до сега е било празно. Като че ли внезапно един вакуум бе запълнен с топлина и живот. Аз също те обичам, Катрин. Най-добре би било да уведомя целия Лос-Анджелис за това. Опасявам се, че ще се изсмея, ако твоето куче пазач сами започне да ме причаква всяка вечер пред студиото. Аз ще се справя с него, в това можеш да бъдеш сигурен. Смейки се, те тръгнаха. На вратата Катрин се обърна още веднъж. Забрави ли нещо, скъпа? Тя поклати глава. Не, мисля, че съм само сантиментална.
Беше толкова хубаво тук. Ние ще имаме и други нощи, малката. Тя засия. Това обещание ли е? Да, мадам. Тя забеляза, че Норман се опитва да направи по-лека раздялата и също като нея брои нетърпеливо минутите до новата им среща. Ще ви напомня за това, сър. Нагоди се към шеговития му тон. Навярно беше добре, че двамата трябваше да се концентрират върху ежедневието. Така можеха да разберат себе си и да оценят събитията от известно разстояние. Трябваше им време, за да приведат в ред обърканите си чувства. Те размениха една последва целувка на прага и тръгнаха към колата. Звезда, звезда, звезда. Катрин се преоблече и пристигна тъкмо за визитацията на главния лекар, без да се набива в очи. Заредиха се един спешен случай след друг. Тя беше все още вглъбена в трагичния случай на едно 11 годишно момче, което, малтретирано от собствената си майка, отказваше да каже и дума, когато я застигна поканата за разговор. Машинално взе слушалката. Ало, Катрин, забрави ли, че очаквам да ми звъннеш? Стоя тук като на тръни. Рядко се случваше човек да чуе Бил Мендес толкова развълнуван и ядосен. Катрин потисна прилива на гузната си съвест. Фермата? Скъпи Боже! Бе я забравила изцяло. Аз имам и други странични занимания в тази болница, Бил, защити се тя. Окей. Смекчи той тона. Какво става, говори ли вече Слонг, или не? Говорих, Бил, реши се тя за част от истината, която касаеше фермата. Но той се колебае да обсъжда темата с мен. Сами му е внушил, че аз се интересувам от него само защото се жертвам, така да се каже, за това ранчо. Как мислиш, какво въздействие е оказало това върху него? Бил потисна една ругатня, а Катрин премълча за случилото се през изминалата вечер, за да не го ядосва още повече. Това означава навярно, че ще трябва полека-лека да започвам да търся домове да подслоня децата и да откажа експеримента в фермата като глупав. Горчивината в гласа на Бил ясно се долавяше. Катрин прехапа устни. Какво трябваше да направи? Доколко имаше влияние над Норман? Да помогне на Бил, би означавало със сигурност отново да събуди подозрението му и да постави в опасност любовта им. Но можеше ли заради това да зареже такъв добър приятел като Бил? Тя си спомни колко много и помогна след смъртта на Питър и колко му беше благодарна за това. Не бързай, Бил. Аз мога да опитам още веднъж късмета си при него. Или да го проиграя, добави в мислите си. Не предприемай нищо, преди да получиш сигнал от мен, ясно? Добре. Ще си дойдеш ли за този уикенд? Тя всъщност възнамеряваше да го направи, защото смяната й свършваше в петък след обед, но в момента не искаше да прави планове, които не включваха Норман. Дори само мисълта за него свиваше сърцето й на топка. Ако продължаваше така, навярно щеше да се разболее. Не зная, Бил, отговори тя с въздишка. Ще ти телефонирам. В момента все още не съм решила. Тя се сбогува с Бил и сложи слушалката. Като лекарка определено можеше да диагностицира състоянието си само като хистерично. Какво ли не усещаше, щастие и страх, радост и несигурност, небесна наслада и след това отново желанието да избяга, преди да бе станало късно. Скъпа Катрин Галуей, в сравнение с теб Жулиета е била спокойна и уравновесена персона, си каза тя в пристъп на черен хумор. Ако не се мобилизираш, ще получиш пристъп и ще станеш за смях на всички в болницата. Имате ли нужда от нещо, докторе? Минаващата по край нея сестра спря и Катрин поклати глава. Не, не, всичко е наред. Тя усети озадачения поглед, който я следеше, докато продължи пътя си с бързи стъпки. Обаждането на Бил и послужи като претекст да потърси Норман по телефона още след обеда в студиото. Гордостта й допускаше тази стъпка, защото все още ставаше дума за важна работа. За съжаление мис Сузи я възприе като нежелан посетител за маловажен филмов материал. Мистер Лонг е в студиото и не бива в никакъв случай да бъде смущаван по време на снимките. А кога ще приключи с тях? Нямам представа, мис Галуей. Работното ни време е неопределено. Мисля, че е по-добре да дойдете утре. Дракон. Катрин все още се владееше достатъчно, за да изрече този комплимент едва след като бе прекъсната връзката. По дяволите, всъщност искаше не само да чуе Норман, а и да го види, да го почувства. Навярно и за него денят е бил дълъг и отвратителен. Първоначално това беше само една идея, която тя веднага отхвърли.
След това претегли всички за и против. Когато малко след полунощ свали синята лекарска манта, тя не сметна плана си за невъзможен. Нямаше да чака Норман да й се обади. Те бяха възрастни хора и нямаха нужда от тази тинейджерска игра. Не беше ли вече време да постави на първо място сърцето, а прекалената лична гордост да изтика малко назад? Облегчена от собственото си решение, тя подкара своя Линкълн в посока към Беверли Хилс, където Норман имаше къща близо до студиото. Баща ми е строил през 30-те години, беше споменал по някое време през изминалата нощ. Има чудесно разположение и фантастична градина, но когато ползваш горе водата, кълколи чак додолу в мазето. Все някога трябва да се захвана и да модернизирам някои неща. Но в момента това не ми пречи. Живея сам, а мисис Бурбанк, която се грижи за къщата и за това да имам изгладени ризи в гардероба, е свикнала с моите капризи. Катрин беше любопитна да види къщата на Норман. Изглеждаше специалист по наследени полусрутени имоти. Звезда, звезда, звезда. Включеното външно осветление не даваше точна представа, но и от пръв поглед бе ясно, че става въпрос за доста впечатляваща бяла вила. Кръглата рампа за коли свършваше пред входна врата с две крила, над които носталгично се люлееше месингов фенер. Той осветяваше дома темно-червена италианска спортна кола с бели кожени седалки, която тъкмо паркираше на алеята. Норман изглежда си беше вкъщи. В приземния етаж бяха запалени всички лампи, а от полуотворения прозорец долиташе пронизителният, висок глас на Майкъл Джексън. Изглежда имаше някакво парти, за което тя никога не бе предполагала. Беше и необходима цялата смелост, за да не се върне обратно. Измина доста време, преди вратата да се отвори, въпреки настоятелното извънене. О, каква изненада! Студената Катрин, която си върши сделките с Норман Лонг в полунощ. Джанет. Катрин едва разпозна собствения си глас. Но видът на младото момиче, което бе срещнала в студиото на Норман, бе наистина способен да спре дъха на всеки. Джанет беше с чудесен тен върху момичешкото си тяло и с нищо друго. Това щеше да рече, че украсените с перли миниатюрни бикини при добро желание можеха да не се броят за част от облеклото. Тя бе гола, а в гордостта, с която бе изпъчила кафявите си гърди, имаше нещо детско, което накара Катрин да забрави шока си. Джанет, да не си луда? Как се разхождаш така? Джанет се хвана за рамката на вратата с едната ръка, в която носеше чаша с кафеникава течност, приличаща на кола. Помътнелият поглед, лекото полюляване и трудният говор водеха до заключението, че в тази кола имаше известно количество ром или уиски. Ние празнуваме, Катрин. Влизай! През оглушителните тонове на музиката се чу мъжки глас, който се смееше и търсеше Джанет. Катрин не се ли бе запитала дали Норман може да противостои на неприкритата подкана на тази малка лолита? За това значи той нямаше време да й позвани. Необлеченото момиче направи няколко танцови движения пред нея, при което гърдите й се залюляха. Зата. Вое за здраве, к. Камила. И опразни чашата, хихикайки. Но Катрин не се засмя. Беше и унизително ясно, че бе попречила на Норман и това дете при най-много значителното занимание. Мъжът, когато обичаше, беше плейбой. Отвратителен женкар, който посягаше дори на непълнолетни. Тя отстъпи назад и се спъна в едно мраморно стъпало, което ограничаваше входа. Почти беше паднала, но успя в последния момент да се хване за една от колоните. Хей! Къде отиваш? Джанет излезе и Катрин избяга в дива паника към колата си. Да се маха? По-скоро да се маха от къщата? Старият двигател изскърца затормозено, когато даде газ и под гумите изхвърча чакъл. Пътят плуваше пред очите и тя преглъщаше с стиснати зъби сълзите. Не плачи, Катрин Галуей. Заповяда си. Да не вземеш сега да катастрофираш. Няма да принасяш жертва на този мизерен. Не се сети за нито една дума, която да бе достатъчно лоша, за да окачестви Норман Лонг. Тя успя като по чудо да пристигне благополучно до малкия си апартамент, дължеше го най-вече на слабото движение. Пред тясното огледало на гардероба се спря и се огледа. Бледото лице с плъмтящи сини очи и се стори като чуждо. Така изглежда само една глупава гъска, прошепна, която е повярвала на един Дон Жуан. Поздравявам те за твоята интелигентност и твоето познаване на човека, доктор Галуей. Горчивият и приглушен смях бе много близо до сълзите.
Падането от висините на щастието бе много изненадващо и я свари напълно неподготвена. Чувстваше се напълно изпепелена, като празна обвивка, неспособна на каквито и да било чувства, освен безсилен гняв. Не беше същата мъка, която я бе обхванала тогава във фермата, след недоразумението с Норман. Този път тя бе изоставена. Предадена по най-безсрамен начин и направена за смях. Защо се заплете в тази история от звезди и звездички? Нямаше ли си достатъчно работа всеки ден с последиците от разводи и разбити бракове? С печалните съдби на тези деца, отритнати от живота, било то заради много пари или много малко любов? Наистина ли в продължение на един ден бе мечтала Норман Лонг да бъде баща на нейните деца? Трябва да си е загубила акъла, нямаше друго обяснение за това. Мъже. Просъска тя тихо. Въобразяват си, че могат да си позволят всичко, стига една жена да е достатъчно глупава. Но аз няма да играя тази игра. Край. Повече никой няма да ме наранява и мами. Катрин си знаеше, че това са само приказки, породени от гнева, но всяка самоизмама бе по-добра от плача. Норман Лонг не заслужаваше дори една сълза. Най-много бой. Жалко, че сами не беше по-силен. И умручният удар беше много слаб за такъв мошенник като Норман. Жарката омраза, която я обхвана от главата до петите, я наелектризира и тя сви и умруци. Точно в този момент иззвъня телефонът. Катрин се изплаши. Норман. Само той можеше да извъни по това време. Що за лицемерие? Нямаше никакво желание да слуша извинения, обяснения или лъжи. Да върви по дяволите, заедно с своите целувки и нежни ръце, в които бе попаднала. Тя не се помръдна. Изглежда Норман знаеше, че в жилището, защото звънеше упорито. Най-после настъпи тишина и тя неволно въздъхна. Сега имаше нужда само от топла вана, питие и таблетка за сън. Седмо римско, в лекарския кабинет, който Катрин делеше с още две колежки, по обяд нямаше никого. Благодарна за тишината, тя затвори вратата след себе си и се отпусна на стола. Подпря лакти на бюрото и обхвана лицето си с длани. Чувстваше се отвратително. Раменете й увиснаха напред, а ужасните болки в главата изглеждаха по-поносими, когато затвори очи. Това е типичен случай на любовна мъка, доктор Галуей. Присмя се сама на себе си. Истинска любовна мъка, примесена с самосъжаление и една безсънна нощ на размисъл за собствената огромна глупост. Неочаквано и енергично почукване на вратата я извади от черните й мисли. Катрин с усилие се протегна и потисна въздишката си. Да, моля. Съществува ли възможност да приемеш, ако те поканя на обяд? Катрин подскочи. Норман. Точно така, мила моя. Твоят телефон изглежда има повреда, така че планината трябваше да отиде при Мохамед, както виждаш. Нямаше нужда, промърмори тя сухо и се опита да се овладее в известна степен. Както винаги, бе подложена на невероятната му притегателна сила, без да може да се брани срещу това. Въпреки гнева си забеляза, че Норман изглеждаше фантастично в своето небрежно кожено яке, с подходящи ленени панталони и риза на рейе. Телефонът ми е наред. Нарочно не вдигах слушалката. Нима. Той не каза нищо повече, но начинът, по който седна на края на бюрото и я погледна, издаваше, че бе решен на всичко. Навярно сега щеше да започне да твърди, че тя само е сънувала чисто голата Джанет на неговата входна врата. Какво означава нима? Изсъска тя. Не исках да разговарям с теб нито вчера, нито днес. Никога повече. Норман сбърчи чело, но тя беше сигурна, че усети усмивка в гласа му. Какво те мъчи, скъпа? Котешка мъка? Не си ли вярваш на чувствата? Катрин подскочи от стола си. На тебе не вярвам, Норман Лонг. На тебе и твоите мизерни игрички. Нямам желание да се нареждам в редицата на твоите креватни зайчета. Моля, зачертай ме от списъка си и не ми досаждай повече. Той изглеждаше все още значително спокоен и равнодушен. Можеш ли да ми назовеш поне една причина? Това беше капката, която преля чашата на търпението на Катрин и тя експлодира. Как можеше просто да си стои, изпълнен с самомнителност, и да се забавлява така с нея? За тебе сигурно е било доста вълнуващо да прекараш нощта след мен с една 15 годишна или, от мен да мине, 16 годишна ученичка, но аз мисля, че подобно нещо е проява на лош вкус и е под всяко ниво. Заслужаваш да се обадя, където трябва за твоите перверзни партита с непълнолетни. Съветвам те друг път да затваряш отвън вратата. Най-сетне успя да го разтърси.
Недоумяващата физиономия, с която я гледаше втренчено, бе добре изиграна, навярно много неща бе научил и в своето собствено студио. Можеш ли да ми обясниш за какво говориш? Поткани я той. Ти ми се караш, без да зная в какво точно ме обвиняваш. Аз бях до 3 часа през нощта на снимки в студиото. Ако беше вдигнала проклетия си телефон, бих ти го казал лично. Много смешно. Катрин сви сърдито и умруци. Тогава сигурно съм сънувала, че малко след полунощ ти празнува с едно пияно, абсолютно голо момиче в твоята къща. За известно време цареше мълчание. Ти видя ли ме? Прошепна Норман. Видът на твоята гола гърда, пинала малка приятелка ми бе напълно достатъчен. А това, че ти изръмжа името й, го чух със собствените си уши. Стига ли като улика? Можеш да си измисляш по-нататъчни лъжливи истории, но аз няма да се хвана на тях. Норман гледаше доста мрачно. Не искам да оспорвам, че Джанет в момента живее при мен. Но какво търсеше ти по това време в моята къща? Сузан не ти ли каза, че ще остана в студиото? Ха! Катрин се усмихна горчиво. Ти надминаваш себе си. Сега твърдиш, че твоята кукла от приемната трябвало да ми позвани. Да, разговарях с нея, но тя едва ли знаеше коя съм, защото премълча, че трябва да ми предаде съобщение. Спести ми твоята покъртителна история. Вече не ми е необходим Норман Лонг. С Богом! С сърдити очи, които в този момент бяха почти черни, тя стоеше като нежна фурия в светло-синия си болничен халат. Нещо в поведението й накара Норман да предложи. Всеки обвиняем има правото да се защити пред съда. Ти не си в съда, Норман. Аз също в нищо не те обвинявам. За тази цел трябва да чувствам към тебе нещо повече от презрение. Ти повече не ме интересуваш, ако искаш да знаеш. Как може един човек да бъде толкова твърдоглав и опък? Измърмори той доста високо в своята безпомощност. Не крещи, това тук е болница, а не твоето студио. Болката около слепоочията ставаше непоносима и само отчаиващата омраза към Норман и даваше сили да издържи. Това ли е всичко, което е останало от твоята любов към мен, Катрин? Попита той тихо и овладяно. Благодаря за твоето милосърдие, да. Раменете й се наклониха напред. Той изглеждаше толкова наранен и засегнат, че младата жена вътрешно потрепери. Откъде вземаше смелост за тази комедия? Той беше мошеникът в тази безвкусна пиеса, а не тя. Но за секунда тя бе засегната от това, което прочете в очите му. Не може да се стигне далеч с твоите чувства, ако ми нямаш доверие, Катрин, продължи той. Ти си така убедена в себе си и в правотата на своите обяснения, че аз не искам да ти преча повече. Не зная как ще живееш със съзнанието, че сама си виновна за нещастието си. Но ако ме потърсиш да те извиня, най-малкото ще те изслушам. Извинение. Има да чакаш? Толкова по-зле за нас двамата. Следващата крачка трябва да направиш ти, госпожо доктор, иначе това е краят. С Богом, Катрин. Тя седеше тихо и чакаше, докато вратата се затвори зад широкия му гръб, след това се отпусна на стола и затвори очи. О, небеса, как и се искаше да се съмнява в истинността на онова, което беше видяла. Но тя бе на 29 и не се нуждаеше от очила. В момента имаше чувството, че видът на голата пияна Джанет ще я преследва до края на живота й. Нямаше обяснение, което можеше да поправи случилото се. Звезда, звезда, звезда. На следващата сутрин огледалото на Катрин не я представи в най-добрата й светлина. Предния ден бе вършила работата си като машина, бе се грижила за пациентите, бе ги хранила, поила, дори приспала. Изразходи цялата си енергия и вечерта потъна изтощена в дълбок сън, от който я изтръгна будилникът в обичайното време. Изглеждаш ужасно, миличка. Поздрави се тя, преди да застане под ледения душ. След това изпи половинка на черно кафе без захар и прочете сутрешния вестник. Когато отново сгъна вестника, не можеше да каже какво бе прочела току-що. Под влияние на отвратителното си настроение тя облече една кафява рокля, която бе купила преди и която изобщо не й подхождаше. Мъртвият цвят правеше кожата й да изглежда прозрачна и още по-бледа, отколкото бе в действителност. Е, и? Мърмореше си сърдито. Кой се интересува от моята външност? Напротив, аз искам да бъда грозна. Тогава Норман Лонг никога не би ме погледнал повторно. С което се върна точно на темата, която непременно искаше да измести настрани.
Катрин не си блъска много главата дали киселините в стомаха и са предизвикани от кафето, или от тъжните мисли. Тя захапа една препечена филия бял хляб и започна да трупа мръсното бельо в един възоб, за да може, отивайки на работа, да го даде на пералня. За кратко се позабавлява с представата си, че всяка от смачканите кърпи е вратът на Норман Лонг, около който бе сключила 10-те си пръста. След това погледна часовника си. Бе едва 8 без нещо, неподходящо време да се съобщават нерадостни вести на един приятел. Щеше да се обади на Бил през обедната почивка. Планът на смените в болницата не оставяше възможности за лични проблеми. Рутината на претовареното отделение, което Катрин иначе критикуваше яко, за първи път я изпълни с благодарност. Докато документите на пациентите се трупаха върху бюрото й, а датите за прегледите се уточняваха непрестанно, тя трябваше да се концентрира върху нещо по-важно. Стационарната сестра очакваше бързото й решение, а тя едва бе закопчала последното копче на лекарската престилка. Младото момиче от 311 само ли да остане, или мога да сложа втори пациент? Откъде да зная? Катрин погледна плана на заетостта, който сочеше стаята като празна. Какво му е на детето? Къде са документите? Транспортна злополука, обясни сестрата. Шок. Определете сама, посъветва я сестрата. Сигурно е само това, че малката от докарването и нито е отварила очи, нито е изричала една дума. Тя е в съзнание, а прегледът не показа никакви вътрешни увреждания или такива по главата. Момичето се е отървало само с няколко контузии и дръскотини, докато шофьорът е тежко ранен. Катрин погледна болничния картон, в който не фигурираше името, а бе отбелязана само възрастта, около 15 години. Затова пък беше установено алкохолното съдържание в кръвта, в количество, което би убило и голям човек. Няма алкохолно натравяне. Изненада се тя. Младата леди изглежда е свикнала. Окей, сестро, първо ще я погледна и ще ви съобщя решението си. В стая 311 бяло памучно перде преграждаше яркото утринно слънце и потапяше помещението в млечна светлина. Слабото момичешко тяло под одеялото изглеждаше по-детински нежно. Обърнатият към вратата гръб, изпънатите рамене и тилът с кафяви кадрици бяха първото, което Катрин видя, когато влезе. Тя се приближи. Добро утро! Поздрави приятелски! Аз съм доктор Галуей. Ако ми кажеш с какво име да те наричам, бихме могли да си поговорим малко. Момичето не помръдна и Катрин придърпа един стол към леглото й. Не се притеснявай за дръскотините по лицето си, бъбреше тя на опърничавия гръб и напразно се опитваше да разпознае нещо повече от коси, чершафи и превръзки. Това ще мине без белези. На твоя приятел обаче положението му е по-лошо. Знаеш ли? Катрин не можеше да каже точно защо, но бе абсолютно сигурна, че това момиче бе онемяло под въздействието на шока от злополуката. В дървеното положение на тялото, неравномерното дишане и прибраните крака говореха за смесица от инат, страх, съжаление и безпомощен гняв. Пред нея лежеше дете, попаднало в ситуация, от която не се виждаше изход. Катрин потисна чувството си на съжаление. Чувстваш се ужасно, нали? Но това е само един котерак, когато би могла да имаш и без злополуката. Какво пихте всъщност? Бира? Кола с ром. Все пак беше отговор, промърморен във възглавницата и трудно разбран, но беше признак на живот. А защо не позволяваш да ти се помогне? Глупости. На мене така и така никой не може да ми помогне. Това пасваше в схемата. Катрин знаеше, че бе въпрос на търпение, докато малката се обърне. Тя се облегна назад и зачака. Най-сетне гърбът се раздвижи, главата се повдигна и Катрина разпозна лицето въпреки двата пречещи пластира върху челото. Джанет. Вие. Какво търсите тук? Аз работя тук, ако нямаш нищо против. Джанет се отпусна. Това му казвам от трън, те наглък. Една отвратителна злополука. Щом така смяташ? Твоят приятел е тежко ранен, знаеш ли? Той не ми е приятел. Само един тип от студиото. Оператор или нещо подобно. Катрин потисна въпроса, който и бе на езика. Какво я засягаше, че Джанет е била с друг мъж на път? Момичето беше нейна пациентка, а не типовете, които използваха слабостта й. Знаят ли родителите ти къде си? Не. Ние сме длъжни да ги уведомим, това ясно ли ти е? Глупости.
Ти си непълнолетна и затова трябва да уведомим твоя наставник. Няма ли най-сетне да ми кажеш кои са родителите ти? Това не ви засяга. Разговорът започна да се върти в кръг. Катрин направи последен опит. Слушай, не можеш просто да заемаш болнично легло, когато по принцип ти няма нищо. Ние не можем просто да те оставим на улицата. Ако не ни кажеш как се казваш, ще трябва да уведомим полицията. Или пък младежката служба, ако я предпочиташ. Защо искате да ме натопите? В студиото бяхте по-мила. На Катрин не й хареса, че Джанет използва тази среща като кос, но се опита да остане спокойна. Ти си на грешен път, Джанет. Аз съм стационарна лекарка и трябва да реша какво да правя с теб. Това наистина няма нищо общо с факта, че те видях в ситуация, която не подхождаше на годините ти. Света Богородице! Изруга Джанет нервирана. Защо всички през главата ми трябва да решават какво трябва да правя? Искам да бъда оставена на спокойствие, това е всичко. Услугата ще ти направи законодателят, когато станеш пълнолетна. Трябват ти още няколко години. Откъде знаете това? Дай ми паспорта си, тогава ще спестим тази безсмислена дискусия. Ах, по дяволите! Катрин си спести отговора. Тя знаеше много добре от кого би могла да научи подробностите около Джанет, но се колебаеше да използва тази възможност. Вижте какво. Джанет опита с друг тон. Не искам нищо от вас, освен да стана, да се облека и да изчезна. В случай, че лечението струва нещо, имам достатъчно пари, за да го заплатя. Просто забравете, че сте ме виждала, докторе. Естествено, че нямаше проблеми с парите, щом като се занимаваше с мъже като Норман Лонг. Катрин вече бе предположила нещо подобно. Въпреки вулгарния си език, Джанет приличаше на момиче от добро семейство, което е тръгнало по кривия път. Катрин притежаваше достатъчно опит с пациенти от нейния тип. Трябваше да се обади на Норман Лонг. Джанет е била негова приятелка. Той носеше част от вината, че на тази възраст, още почти дете, тя имаше речника и поведението на проститутка. Джанет присви очи. Какво ще правите, докторе? Катрин се колебаеше, но след това реши да каже истината. Ще се обадя на Норман Лонг. От него със сигурност ще получа данните, които ти криеш. Тя очакваше гневен протест, изблик на ярост, но нищо подобно не се случи. Напротив, лицето на момичето се отпусна, изглежда намираше предложението за възможно. Накрая дори се появи нещо като ухилване върху бледите устни. Ударът ще го съкруши, когато разбере какво се е случило, но той навярно е единственият, който може да оправи тази бъркотия. Окей, позвънете на добрия Норман. Нямаш нищо против. Катрин не можа да прикрие изненадата си. Да, защо не, отговори Джанет. Той ще ме вдигне във въздуха, но това няма да промени нищо. Знам, че ще ми помогне, ако го помоля за това. Той не може да ми откаже, докторе. Последното изречение беше страничен удар, който засегна Катрин като бодване с нож. Тя потисна въздишката си и дръпна стола назад. Окей, ще разговарям с него. До тогава ще останеш в леглото и няма да напускаш тази стая. И никакви номера, Джанет? Е, няма повече. Ще очаквам посещението на Норман. Обзалагам се, че ще дойде веднага, щом разбере. Това е най-малкото, което може да направи за теб. Катрин наблегна на последната дума. По всичко изглеждаше, че трябваше да се подготви за неотложна среща с Норман Лонг. Осмо римско, макар че Катрин рядко помнеше числа, знаеше наизуст номера на студиото на Норман. Докато чакаше да я свържат, тя барабанеше нервно с химикала върху папката. Обади се Сузи, звездата от приемната му. Невъзможно, мис Галуей, мистер Лонг не бива да бъде безпокоен. Производството изостава вече с 2 дни. Няма нещо, което да е достатъчно спешно, за да рискува едно по-нататъчно забавене. На бас, че аз имам едно. Катрин запази спокойствие. Кажете на мистер Лонг, че неговата малка приятелка е претърпяла катастрофа и лежи в болницата. Ако до 10 минути той не ми позвани в болницата, ще уведомя младежката служба и полицията. Вижте. Не е необходимо. Не губете нищо от 10-те минути, скъпа. Иначе ще имате големи ядове с вашия шеф. С върховете на пръстите си тя остави слушалката и седна да чака. Беше изле, а сърцето й биеше неравномерно. Раздразнено преосмисляше разговора с Джанет.
Не, не беше честна спрямо нея. Тя просто не можеше да бъде честна и това не беше база за успешно лечение. След като поговорише с Норман, щеше да прехвърли на колега случая. Това беше единствената възможност да не направи грешка, за която по-късно да се упреква. Доктор Галуей, какво става с 311? Спешно се нуждаем от още едно легло. Тогава вземете от някъде другаде, а не от 311. Подяволите, човек може ли да телефонира поне веднъж на спокойствие? Нейното внезапно избухване затрудни стационарната сестра, която излезе през вратата с полуотворена уста. Естествено, докторе. Извинете, аз мисля. Катрин изстена примирено. Не, оставете. Аз трябва да се извиня. Съжалявам, държах се отвратително. Това е само. Имам няколко проблема и ще ви бъда благодарна, ако ме оставите да помисля. Разбирам. Тъкмо защото обикновено Катрин се отнасяше добре с колегите си и сестрите, фактът, че бе изпуснала нервите си, направи впечатление. Но сега тя не можеше нищо да промени, защото точно в този момент звънна телефонът. Галуей, каза тя, макар да знаеше кой точно се обажда. Катрин, това да не е трик от твоя страна, само за да чуя извинението ти. Добре, ще се видим тогава. Тя пое дълбоко въздух и преброи до 10, преди да може да отговори с полусигурен глас. Качвай се в колата и идвай веднага. Нямам друга причина за обаждането си. Какво означава това? Сузи спомена нещо за някаква приятелка и катастрофа. Ранена ли си? Не става дума за мен. Джанет е катастрофирала тази нощ и се нуждае от помощта ти. Джанет. Уплахата му прозвуча истински. Какво се е случило? Тежко ли е ранена? Кажи ми истината. С удоволствие, ако не ме прекъсваш повече. Самата Джанет е била очевидно с предпазен колан и има само няколко безобидни дръскотини. Шофьорът е значително по-зле. Той е бил също като нея мъртвопиян. Джанет отказа да си съобщи данните. В началото изобщо не говореше. Типично за нея. Когато това момиче се заинати, прави го както трябва. Норман изглеждаше затруднен. В гласа му се долавяше по-скоро колебливата констатация на безпомощен баща, отколкото на загрижен любовник. Но за съжаление той беше последното. Била е прегледана от психиатър, но когато я разпознах, не можа да продължи ролята си. Момичето не желая да вижда никого, освен тебе. Най-добре би било да дойдеш колкото се може по-бързо, иначе болницата ще следва каналния ред и ще уведоми младежката служба и полицията. Попитай за доктор Малори, ако искаш да отидеш при Джанет. Той е нейният лекуващият доктор. Аз мислех, че си ти. Предавам случая на доктор Малори. Той ми се струва най-добрият от всички. Сега тя можеше вече да затвори, но задържа слушалката в ръка. Чуваше дишането на Норман и се стори, че вижда лицето му с поразителна яснота пред себе си. Ти бягаш, Катрин? Мисля, че това е прекрасен шанс Джанет да получи най-доброто лечение. Трябва да й се помогне да излезе от тинята, в която е затънала от мъже като тебе, Норман. Считам за престъпление онова, което направи с нея. Катрин не остави време на Норман да възрази нещо и тракна слушалката в нов пристъп на неудържим гняв. Едва когато се овладя, тя информира Дан Малори за неговата нова пациентка. Бих ви помагал с удоволствие, изненада се той, но защо се отказвате от момичето? Тъй като работите по проекта Mendes Family, този случай е точно във вашата специална област. Аз познавам този Лонг, призна тя против волята си. Честно казано, моето мнение за него е едностранчиво и твърдо, така че не мога да бъда обективна. А и лично съм ангажирана много. Дан се съгласи с аргумента. Така да бъде. Оставете ми болничния лист тук. Благодаря, Дан. Катрин облегчено стана. И ако мога някога да направя нещо за вас, обадете ми се. Звезда. Сега трябваше да уведоми само Бил. Бе вече след обед, когато и се отдаде възможност за това. Катрин, скъпа, най-сетне. Тук цари такава бъркотия, че още не съм се сетил да ти благодаря, превария Мендес, преди тя да успее да вземе думата. Едно ти обещавам обаче, следващия уикенд ще получиш от най-хубавата текила на Чичо Бил. Ние всички сме поразени от твоето дипломатическо изкуство. Момент, Бил, прекъсна го тя. Какво се е случило? Слънчев удар ли си получил? Рибата още в морето, а ти гласиш тигана. Нищо не постигнах при Лонг. Навярно той ще продаде фермата.
Той вече го направи. Направи го, ангелче. Катрин имаше глупавото чувство, че говори с някакъв луд. Какво, подяволите, празнувате тогава? Вашето погребение? Нашата свобода, Катрин Галуей. Навярно трябва да звънна пак, когато изтрезнеш, Бил Мендес. Милинка, ти знаеш, че по това време на деня пия само кафе. Тогава можеш ли най-сетне да ми кажеш какво се е случило? Кому бе продадена фермата? На мене. Можеш ли да си представиш това? За символичната сума от 100 долара проектът Мендес Фемили има правото на привилегирована покупка относно фермата на Меткинс. Днес пристигна писмото от адвоката. Утре рано заминавам за Apple Valley и ще оправя нещата. Катрин се хвана здраво за ръба на бюрото, защото лекарският кабинет се залюля пред очите й. Катрин, още ли си там? И така, писмото е валидно, датирано от завчера. Завчера? Значи Норман беше уведомил адвоката си преди обеда след нощта, която двамата бяха прекарали заедно. Какво беше това, заплащане? Един язвителен знак с пръста, че не се касае за любов, а че той само бе купил и продал. Не можеш да си представиш колко се радваме всички, Катрин, продължи Бил. Този уикенд трябва непременно да дойдеш, ще празнуваме. Обещаваш ли? Окей, обещавам. Довиждане, Бил. Това беше обещание, което тя и не мислеше да сдържи. Да отиде в тази ферма, която Норман бе подарил с коварен жест, беше свръх силите й. Как би се радвала на това решение, ако не беше случката с Жанет? Без Жанет това би било страхотно доказателство за любовта на Норман. Сега се чувстваше като ударена през лицето. Това беше подло, Норман Лонг. Просъска тя и сви им руци така, че ногтите й се забиха болезнено в дланите. Ти си най-голямата гадост под слънцето, най-лошата. Би могла да продължи безконечно списъка, но думите не я задоволяваха. Бяха прекалено слаби, за да опишат гнева, който чувстваше. За първи път Катрин разбра не само теоретически, а и дълбоко в душата си какво точно усещаха нейните пациенти, преди да се опитат да посегнат на живота си. Тя не бе застрашена, но вече познаваше изкушението, съдържащо се в представата да не чувства нищо и да не страда повече. Но явно това не бе всичко. Съдбата й нанесе поредния си съкрушителен удар в лицето на Дан Малори, с когото 4 дни по-късно случайно се срещнаха пред кафемашината. Беше понеделник, а дългият самотен уикенд, който Катрин бе прекарала в града, се бе отразил върху настроението й. Хей, Катрин! Как беше нашата обща пациентка през уикенда? Поинтересува се Дан, докато духаше в чашката с горещо кафе, за да може да го пие. Здравейте, Дани, за кого говорите всъщност? Тя нямаше настроение за загадки. Забравихте ли? За малката Джанет. Истински ме изненада, че такъв менеджерски тип като този Лонг бе съгласен с решението, но изглежда е разумно. Мисля, че обкръжението на себе подобни ще повлияе добре на Джанет. Джанет, изглеждаше невъзможно да се избегне това момиче с неговите проблеми. Решение. Какво решение? Изпратихте ли Джанет при родителите й? Дан отпи от кафето си. Що за въпрос? Трябва да е пристигнала вече при Мендес. Лонг държеше лично да я откара. Ежедневието с младежите на фермата ще й се отрази добре, досега тя е живяла като в стъклен кафес. Катрин се подпря на автомата. Ако добре разбирам, вие сте изпратили Джанет в фермата на Меткинс при Бил и тя сега е там. Дан кимна очудено. Не бяхте ли при него? Той изглежда и пропит от своите идеи. Проектът е заинтересувал официалните градски власти. Зелено-белите плочки на изхода на болницата заплуваха пред очите й. Джанет в фермата? Не ви ли е добре, Катрин? Дан Малория гледаше загрижено. Всичко е наред. Тя се опита да се усмихне. Малки проблеми с кръвното, но кафето ще ми подейства добре. Ще се видим после при визитацията. Облегчено видя, че Малори се отдалечава. Чувстваше се така, сякаш някой бе издърпал земята като килим изпод краката й. Всичко заговорничеше срещу нея. От тук нататък отпадаше всякаква по-нататъчна съвместна работа с Бил. Беше съгласна с Дан, що се отнасяше до лечението на Джанет, но не искаше да среща нито нея, нито Норман отново. Навярно той празнуваше като голям благодетел. Живота ти, който бе така регулиран и подреден до момента, в който се появи Норман Лонг, внезапно загуби своя смисъл.
а след него и мечтата да зареже работата в болницата и да подпомага Бил в неговите изследователски проекти. Край. Всичко бе минало. От мрачните размишления я извади пилкането на малката кутийка, която носеше в джоба на мантата си. Едва ли бе очаквала, че един доста развълнуван Бил Мендес ще е този, който искаше да говори с нея. Сега имам достатъчно време да обърна внимание на твоите настроения, Катрин. Но стига толкова. Получи тя вместо поздрав. Настроения. Бе очаквала молби, увещания, но не и не скрит гняв и сърдити упреци. Възможно ли е да бъркаш нещо, Бил? Не е възможно, скъпа. Навярно си мислиш, че след като нямаме изричен работен договор, просто можеш да ме зарежеш. Ти, която винаги си държала много на това да цари справедливост и никой да не бъде пренебрегнат. А сега как виждаш положението ми? Моля те, не се вълнувай, Бил, всичко ще ти обясня, опита се да го успокои. Безуспешно. Той не й позволяваше да вземе думата. Не е необходимо да ми обясняваш, Катрин. Познавам твоята проклета гордост, а изглежда, че Норман очевидно е същият дебелоглавец. Според мен вие можете да продължите този дуел до края на живота си, няма да се бъркам, но нещо ми намирисва. Тя се хвана на въдицата и веднага запита. И какво по-точно? Нещо, което веднъж ти бях казал. Че трябва да разделиш частния си живот от служебния си ангажимент за в бъдеще. Ти не си някаква тинейджерка, а зряла жена, и не можеш да ме заблудиш, че губиш ума и дума при вида на един мъж. Очаквам в петък след обед да дойдеш в фермата и най-сетне да поемеш работата си, ясно? Навярно Бил би се засмял, ако знаеше колко реално я бе преценил. Неговият сарказъм обезоръжи Катрин. Но само ако ми гарантираш, че няма да срещам нито Норман Лонг, нито твоята новопостъпила партида. Смехът на Бил прозвуча остро. Изисквания можеш да ми поставяш, само когато самата ти станеш шеф, Катрин. Докато аз съм такъв, искам от тебе да се грижиш за себе си. Много съм ти благодарен за всичко, което направи за нас, но заради това няма да те оставя да ме водиш за носа. Това беше всичко. До петък. Бил. Слушай, Бил. Мълчание. Той просто беше затворил. Катрин се почувства като в студентските времена. Великият професор Мендес кастра дребната студентка и тя става послушна. Респектът и симпатиите, които изпитваше към него, не й позволяваха да игнорира телефонното обаждане. Той й даде време да помисли, но доколкото я познаваше, тя щеше да стигне до края. Неговото приятелство беше нещо, от което Катрин не искаше да се отказва, макар и да рискуваше да види Норман. Имаше ли наистина разлика, дали щеше да го вижда пред себе си, щом затвореше очи, или като реална личност? Колкото повече искаше да го забрави, толкова по-малко и се удаваше това. Фактът, че той съвсем не отговаряше на представата, която си бе създала за него в онази особена, вълшебна нощ в малкия мотел, не преставаше да я измъчва. Коя бе причината, дали това, че дълбоко в себе си тя беше наранена, или че главата Норман Лонг още не бе приключена? Скоро щеше да узнае това. В фермата на Меткинс, там бяха корените на това зло, и там трябваше да ги изтръгне, ако искаше някога отново да бъде щастлива. Девето римско. Катрин отби колата върху пясъчната ивица, която водеше към фермата, и намали скоростта. Тя не бързаше да срещне Бил, и любопитно спря, забелязвайки двете фигури, която боядисваха вратата на навеса за инструменти с тъмно кафява боя. Едната от тях несъмнено беше на сами Мендес, с черни джинси и ярко-червена тениска, която подчертаваше мускулите му, но явно не бе съвсем подходяща за тази работа. Наред с него работеше едно момиче. Беше нежно същество с широки работни панталони, пъстра тениска и шапка, която Катрин познаваше много добре, нейната собствена. Сами трябва да бе забелязал колата й, но се преструваше на много заед, което накара Катрин да се усмихне. Тя допусна, че след последната им среща на старото пристанище младежът наистина не знаеше как да се държи. Хей, Сами! Поздрави от отворения прозорец на колата. Днес е хубав ден. Как си? Той чисто и просто пусна четката да потъне в боята и се ухили. Но това вече не беше молещото втренчване, което в последно време и беше лазило по нервите. Катрин. Не е за вярване, че се появи отново. Ако търсиш Бил, той е в главната къща. Има разговор с архитекта. Тя помисли, че не е чула добре. Архитект ли каза? Усмивката на Сами стана по-широка.
Случват се и чудеса в края на пустинята. Може да се каже, че стартираме в 20 век. Ще се обновява квартирата на отбора. Да не би да се е повишил жизненият ви стандарт. При нас не. Сами хвърли много значителен поглед към момичето, което продължаваше да боядисва. По-скоро при бащата на Джанет. Той току-що обясни, че е платил преустройството. Джанет? Когато Джанет се обърна, Катрин разбра защо не бе успяла веднага да я разпознае. Между светското момиче в студиото, пияната Лолита, облепената с лепенки жертва на злополука и младото момиче с пръски от боя по лицето зееха светове. Най-сетне тя изглеждаше като 16 годишна и ясната несигурност в погледа и се наби за първи път в очи. Здравей, Джанет! Поздрави я приятелски и получи една лека усмивка. Здравей, докторе! Ела, Джанет! Катрин няма да те ухапе, тя е едно първокласно момиче, можеш да ми вярваш? Сами в ролята на закрилник? Катрин се опита да потисне усмивката си. Постепенно нещата започнаха да й се изясняват, явно оздравителният душевен процес при брата на Бил бе вече започнал, можеше ясно да се забележи, че той се радваше на възхищението на Джанет. Но какво бе казал за нейния баща? Каква е тази история? Твоят баща ще заплати преустройството на фермата? Това е най-малкото, което може да направи, след като новата му жена ме изхвърли от къщи. Така ли? Бащата на Джанет е Роман Пейсли, не знаеше ли? Намеси се сами. Даже и Катрин бе чувала вече за всемогъщия студиен шеф. Този Пейсли. Точно той. Беше женен за кратко време за една филмова звездичка, която е с 6 години по-голяма от Джанет. Трябва да е отвратително женище, във всеки случай е правила на Джанет мръсоти и пред баща й. Това, което стоеше между редовете, Катрин познаваше от болничните информации. Бягството на Джанет от училище, упоритите опити да привлече вниманието на баща си чрез глупости и всичко останало. Пейсли можеше да бъде доволен, че единствената му дъщеря не бе попаднала в обкръжението на наркомани. Бях изхвърлена от къщи и се подслоних при Норман, обясняваше Джанет тихо. Беше му ясно, че не мога да се разбирам с новата жена на татко. Първоначално ходех и на училище. Но след партито беше естествено трудно и Норман ме изпрати вкъщи. Катрин мислеше, че разбира за какво говореше Джанет. Но въпреки това тя постави въпроса. Какво парти? Няколко господина от хайскул и техните приятелки. Бях им обещала, че ще направим едно истинско старовремско холивудско парти с всичките му удобства. Къщата на Норман е идеална за тази цел. Икономката изчезва към 6, и ако той, както тогава, прекараше нощта в студиото, къщата бе свободна. Сякаш бомба избухна в главата на Катрин. Нещо забуча в ушите й, спрядаха и я накара да се отпусне на седалката. Трябваше да се изкашля, преди да може да произнесе. Аз ви попречих страшно. Джанет беше благодарна, че младата жена не спомена нито дума в какво състояние и бе отворила вратата. Помислихме, че е Норман. След това настроението щеше да се развали. Все още не съм разбрала защо след 2 дни той ме изпрати вкъщи. Вие ли му казахте? Катрин беше като ударена. О, някои неща му казах. Даже прекалено много, ако искаш да знаеш точно. Сами се намеси отново. Знаеш ли, че този Лонг, който ни продаде фермата, е кръстник на Джанет? Смешна ситуация, нали? Това беше вече прекалено. Катрин избра бягството напред. Тя запали отново колата и махна на двамата вяло с ръка. По щастливо стечение на обстоятелствата никой не идваше на среща и тя можеше да паркира колата си на сянка в старата конюшня, където винаги бе стояла. След това сведе рамене над кормилото и отпусна глава върху него. Съзнанието на Катрин беше напълно объркано и блокирано. Затова пък сетивата й възприемаха с двойна яснота потискащата жега в колата, праха във въздуха, който бе вдигнала с гумите, мириса на бензин и гуми и много отдалеч на кафе. Разказът на Джанет я шокира истински. Тя не се чувстваше способна да слезе и да отиде до къщата. Нещо тъмно я накара да остане седнала и да види точно размера на щетите, които бе направила от глупост, криворазбрана гордост, нетърпение и мнителност. Нямаше нищо, което да я извини. Самият спомен за това, как бе упреквала Норман, я накара да замръзне въпреки високите температури. Тя бе разрушила собственото си щастие. Здравей, Катрин! Супер е, че си отново тук. Как е в Лос-Анджелис?
видя ли вече нашата напоителна система за зеленчуковата градина? Група млади хора, които живееха в фермата, наобиколи колата и тя не можа да избегне общия им поздрав. Сред тях имаше и добри приятели и те не й дадоха шанса да продължи изброяването на собствените си несъвършенства. Едва по-късно, когато седеше с Бил в работния му кабинет, тя не можа да се сдържи да не попита. Норман Лонг каза ли ти какво се случи? Бил си палеше лулата и разглеждаше бледите й, фини черти, които на светлината на абажура изглеждаха още по-прозрачни. Много хора казаха много неща. Сами, за някакъв бой в кръчма, ред, някакви намеци за кобили и жребци, Джанет спомена за шега, която ти е разиграла, но двамата, които истински ме интересуват, са потънали в мълчание. Катрин се отпусна още по-дълбоко в старото кожено кресло, в което се сгуши с прибрани крака. Аз обърках всичко. Така ли мислиш? Бил се обвив дим от лулата. Тя си спомни за бележката, която и бе направил при последния им телефонен разговор. Когато става дума за Норман, аз губя ума и дума. Аз? Ах, какво говоря? Във всеки случай му казах неща, които са непростими. Помислих, че Джанет е негова любовница и го заплаших с полиция. Една простима глупост, щом като ситуацията е била такава. Кажи му, че съжаляваш. Не мисля да се извинявам. Виждаш ли? Бил почука с лулата срещу пепелника. В това е проблемът, ти си нещастна, останала си само кожа и кости, но твоята проклета гордост не ти позволява да си признаеш грешката. Никога не съм твърдяла, че съм безгрешна. Но не можеш да назовеш някого престъпник, а на следващия ден да кажеш, съжалявам, скъпи. Малка, заблуда от моя страна, излъгала съм се. А защо не? Откъде черпиш оптимизма си, Бил? Той ми липсва, можеш да ми вярваш. Това са само претексти. Централният проблем при теб е прекалено голямата порция лична гордост. Отчасти тя е оправдана, за едно малко момиче от Фреснота наистина постигна доста. Но ако ти сега не направиш завой, ще бъдеш една много самотна жена. Не бива да гледаш на всяка връзка с недоверие, само защото случайно бракът не ти харесва, както е при твоите родители. Катрин трепна. Лъжеш се, аз. Под усмивката на Бил тя замълча и направи гримаса. Виждаш ли, продължи той. Точно това беше, което не ми харесваше в отношенията ти с Питър. Той беше много млад и слаб за тебе. Ти беше водещата от двамата и с изключение на страстта му към спорта той никога с нищо не можа да се наложи. От какво се страхуваш, Катрин? От това, че някой друг ще бъде по-важен от теб. При добро партньорство има едно равновесие, другият споделя същата съдба. Не би ли било по-разумно да се обърнем към професионалните неща? Отклони темата тя и Бил се съгласи. Макар че през остатъка от вечерта Катрин не бе в настроение, той повече не я упрекна. Но тъкмо по този начин успя да я накара да си легне замислена и без да й се спи. Пъхнала ръце под тила си, тя дълго размишлява изморено над разговора им. Обикновените шумове на фермата се промъкваха през високо вдигнатия прозорец на Катрин. Сякаш отвън времето беше спряло. Духаше слаб вятър и някъде похлопваше прозорец. Някаква кола спря пред къщата. Сигурно е Ред Милър, който се връща от обиколка по кръчмите на Apple Valley. В основата на всички тързания на Катрин стоеше един въпрос. Беше ли изкъпа любовта на Норман, че да тича след него и да си признае грешката? Отговорът бе така прост и кратък – да. Достигнала веднъж до тази точка, на нея и се искаше веднага да стане и да замине за Лос-Анджелис. Но тогава я налегна умората. Звезда, звезда, звезда. Когато отново се събуди, слънцето хвърляше ивици злато напречно върху леглото и от двора се долавяше весел смях. Малко преди обяд, защо Бил не я беше събудил? Тя скочи от леглото, но първо трябваше да стъпи здраво на краката си, защото и се зави свят. Докато вземаше душ и се намъкваше в джинсите и червено-синята рирана блуза, бе изпълнена с желание да приведе в действие взетото през нощта решение. Дори и Бил да й се разсърдеше, тя трябваше да отиде в града. Мисълта, че с надменност и арогантност бе наранила мъжа, когато обичаше, беше непоносима. Тя трябваше да види Норман, колкото по-скоро, толкова по-добре. Търсейки Бил, тя се спъна в два крака в изтрити кълбойски ботуши, които се подаваха изпод колата й. Ред. Какво, по дяволите, правите с колата ми? Добро утро, Катрин. Изглеждате прекрасно, като животворната пролет.
В желанието си да го отмине възможно най-бързо, тя пренебрегна комплимента на стария човек. Колата ми бе напълно вред. Какво майсторите по нея отново? Любимото хоби на Рети спестяваше значителни разноски по сервизите, но в момента тя не се нуждаеше от скъпоценните му услуги. Изцяло износени спирачни накладки ли наричате Фред? Промърмори старецът. Ред, моля ви, налага се да замина за Лос-Анджелис. Трябва ми колата, не можете ли да побързате? Още малко и ще стане. Между впрочем, Бил ви търсеше. Поръча да ви кажа, че ви чака в стаята с седлата. В стаята с седлата. Какво прави в този прахоляк там? Знае ли? Гласът му прозвуча приглушено под колата й. Катрин натисна скърцащата дървена врата към старата конюшня и се стъписа за момент, докато очите й свикнаха с тъмнината. Боксовете за коне бяха празни и с всяка крачка вдигаше облачета прах под спортните си обувки. Вратата към стаята с седлата беше открехната и тя чу как някой отваря сандъци и ги затваря. Катрин премина покрай боксовете точно в момента, когато мъжът, който работеше там, се изправи. По дяволите, Ред, къде са кожените? Той спря. Норман. Ах,